Здравейте хора, аз съм Бенифиус и днес ще поговорим за контролите, за камерата и за една от тактиките, които в момента използвам, с която се изкачвам в дивизиите. Стартирах в четвърта дивизия, в момента съм във втора и ще ти покажа отбора съответно. И ще се опитам да се вместя в около 15 минути. Така започна. Това е фут тренера, знаем какво представлява като цяло, показва графика прямо за удари, за пасове, какво трябва да правите и така нататък. Това вече по ваше предпочитание. Моят съвет е да си го оставате докато свикнете, след това може да си го изключите. Аз си да го държа на... Държа си го пуснат, когато играя Rivals и Friendly-та. Естествено, в Weekend League това не ги виждам неща. Time Finishing-а. Преспокойно може да си го изключите. Аз съм си го оставя включен, защото ми е забавно да използвам Time Finishing по някой път. Някакъв път се прецаквам, тъй като е доста по-нърфнат. Напредната беше нърфнат, сега е нърфнат още повече. Карче за мене беше интересна опция. Switch Indicator, това е когато виждате втора иконка върху друг ваш играч на терена, която е леко по-бледа. Това показва, когато натиснете L1, значи ще се активира той. По този начин може да си помагате, за мен е полезна опция. Това е вече лично ваше предпочитание отново. Но за мен е окей. Това го включваме задължително, защото е Pass Block Assistance. Знаем тази година аутоблокинга е малко по-така засилен. Колкото е по-добър защитник, например Ван Дайк, ще се справя да кажа много по-добре от Магуайер. Приема, което обича да пази собствените си и съотборници. Аутосвичинга, аз предпочитам, мисля, че това не е балансиран начин, само за високите топки. Защото мен е доста трудно, поне за мен, значи много ретиграчи, че мога да си играти на мен, но това мисля, че прекалено ауто, изобщо не го пускайте. Макар че и дори много добри тия, че предпочита играта на Air Balls, защото е най-балансирано и най-хубаво. Тъй като във въздуха не е много трудно, тъй като преди много бързо, е много трудно да се изчисли правилния играч, който трябва да си ползвате. Outswitching Move Assistance Non или Low, защото на High няма да имате почти никакъв контрол върху играча, как да ориентирате самия играч. И когато си го включите, да има някакъв по-бърз контрол и вид. Ако сте начинаещ играч, по-добре използвайте Low. Аз не използвам. Смисъл отнеми около 2000, за да мога да го правя това нещо. Мисля, че от миналата със сигурност цялата го изкарах така и доста по-добре ми е. Джокито е нърфното, в смисъл такъв, защото ако имате Хари Магуайер, примерно няма да мога да прави толкова бързо и толкова добре джоки, но примерно, ако имате пак давам пример Ван Дайк и Армитао, те ще са феноменални, просто са чупени карти и просто е засилено. Работи си, просто по-слабите карти, по-трудно ще могат да го правят, няма да е като миналата година. И заради това се получава това разминаване, уникалното, което се случи тази година. Тази опция е за, да кажем, пасове, автоматично някакви пасове, когато си правите с петички, там някакви неща, задни ножици, плонжове, бодичекове, каквото сетите и някакви страшни тъпоти, трикови пасове, общо взето. По принцип, повечето хора предпочитат да бъде изключено, защото може да си го правите при мен е с L2, ако не се лъжа. Зависи от как сте си направили вече, нали, кастомизирали вашите контроли, ако не играете по дефолт. Така че по-добрия вариант е да го изключите, но аз съм и НАТО Магаре и си ползвам он, защото съм и НАТО. И не вменяем. Така, автоматичните изчиствания задължително, пак казвам, заради AI Defending и засиления просто блок шанс. Както виждаме, миналата година много пъти, когато на повторение сте гледали как играчи посягат, обаче топката преминава. Тази година не е точно така и точно тази опция трябва да работи задължително. Това задължително го изключите, защото вие искате да стреляте. Вие не искате компютъра да решава да стреля в аут. Или просто искате да използвате по някакъв друг начин, задно лице с компютърче, там някакви тъпоти и... Докато компютър може да вземе някакво друго решение и да стреля по съвсем различен начин. Това значи, вижте, контролирате самият удар също така. Player Lock,
това е вече за Creative Runs на топция. Естествено трябва да хубаво е, желателно да е на ум. Ако ще ги ползвате, също си да не ги ползвате, няма значение, няма да ви бърка. Тъй като ние не ги няма да ползвате от Creative Runs. Но за да работи Creative Runs, право трябва да е пуснат тази опция. Agile Dribbling-а... Това е когато автоматично, само с стика, започне да хваста на едно автоматично, компютър ви асистира и започва той да прави. Това е нож две острията, може да ви помогне, може и да ви прекъсне някакъв финт или нещо друго, някакъв да се обърне по някакъв друг начин, не знам точно как, но по принцип е нож две игра, много може да ви помогне, може да ви уреже. Така че лично за мен аз съм си го станал, защото искам малко да имам, как да ви кажа, някакви такива тъпоти да ми се случат. Така че, но по-добрия вариант според мен да си го случите. Така, тази простотия... По принцип до сега бях много, ще я пробвам много. В принцип това да ви асистира. Да завлизат по-лесно, така че може когато се получите и постигнете точно колко е силата, най-добрият вариант според мен ще бъде да се изключи. Така че аз имам горчив опит за в момента с изключването, затова ще я пусна още сега. Тук Ball Relative и Play Relative, това е за мен когато използвате десния стик за приключен, за мен Ball Relative е по-добрият вариант, лично за мен, тъй като топката мога да бие по-бързо топката. Аз гледам топката, не гледам самия играч къде е. Всеки може да го разбира тук различно. За мен е налично предпочитание. Според мен и двете неща не са чак толкова грешни. Зависимо от как вие свикнете. Така, тук сме на Assisted, Streetball Assisted, Shoot Assisted. Кросовете семи, тъй като имаме отново центрирания и трябва да контролираме нашата си сила. Защото на Assisted ние не контролираме почти нищо, а на Semi ние контролираме все пак силата. Оставяме си Assisted, Safe Assistance, защо са на Semi подявалите? Трябва да си Assisted, Analog Sprint, Analog Sprint задължително трябва да е нов, защото когато е нов, вие тичате с пълния капацитет, в смисъл вие дигате от 0 до 100 за 0 секунди. А когато вие започвате, колкото повече задържате спринт от тончето, толкова по-набирате енерция, но така набирате и излитате. Но все пак играта е бърза, достатъчно е бавно, но ние трябва да сме бързи. Не можете първа да набираме скорост, когато тичаме, защото правим контр, защото ще ни излизат всички, стане играта нов. Но и тези, които играят на ОМ, може би са много малко. Часто съм чувал някои от най-добрите играчи да го ползват, но те го ползват, за да могат, поне на миналата, за да можеха да правят стрейф дрибъла, тъй като имаше едни от най-добрите дриблери, точно за това го правят. Но всичко е в крайна сметка на вашия, как да кажа, вашия стил на игра, ако така мога да се израза. Така, тук ги оставаме, пас ресивъра е на лейт задължително. За да мога, ако видя, че ще подавам грешно и вече съм затворен, да мога да взема някакви мерки и да направя примерно fake shot, примерно dragback, мрабък и там някакви други тъпоти. Defendiga, Tactical няма да е Legacy, защото все пак играем в футбол на Tactical, не играем на Legacy. Така, тук вече си ги както искате си ги оптимизирате бутоните. Така, сега, мисля, че тук беше. Камера сеттингс, къстрем сеттингс, телебродкаст, за мен е най-добрата карта, камера с карта. В момента игра на 19.2, по този начин вие виждате почти целият терен и може да взимате много по-бързо решение. Само това ще кажа, нищо повече. Почти стандартни настройки, всички горе да ползват точно това, за мен е най-добрия вариант. Сега влизаме на бързо, защото остана видеото от 9 минути и половина. И влизаме в Ultimate Ion и показваме бързо отбора и съответно ще ви кажа защо съм си направил такива настройки. За първи път тази година мисля, че CDN-от, който е,
когато моите Drop Between Defenders работи правилно. Миналото година за мен това не работиш като я. А тук сме продали някакви номери. Така, влизаме си в отбора. Това ми е скромното отборче, което е отборчето ми RTG. Това ми е от снощи, от склад батъл наградите. Това моряк сме си го направили. Хакими също ми е от наградите снощи. Всъщност съм имал преордър пака. Това ми е от Division Rivals. И тук някои неща съм си ги купувал. Това ми е untradable, купено. Купено, untradable, купен. Така, каква тактика в момента най-често използвам, с която се дигна в дивизия 2? Това е системата 4-1-2-1-2 версия 2. Ето виждате Абонянков нападение с Бенияр, Кама ми е дембеле, защото е 5-5. А Николас Пепе е някакво атакуващ един вид, макар че е крило, но не е някакъв съвременно проблем. Коклейн се справя добре, тъй като трябва да остава по-назад. Сисоко ми е CDM, виждаме кои са ми защитниците. Тактиката е баланс, тъй като все още нямам турбо играчи. Ширина 6, за да може да се справяме с широките схеми. 4, дори мога и препоръчим и 3. Аз играя на 4, защото ми е малко по-лока, да кажа. Все още се свикна от миналата година, но мисля, че на 3 или дори на 2 ще е още по-реал вариант. Това вече е ваше предпочитание, но ще тият едно назад и доста по-бавно ще правите атаки. Пък аз искам да правя малко по-бързи атаки. Използвам лонгбол, за да може да има точно за контратаките, е много важно за мене. Имаме бързи играчи в нападение, по този начин CDM-ите, по-точно не CDM-ите, ами CM-ите ще се включат малко по-бързо. Използвам ширина 7. Естествено, за да имам точно да мога да се поразпери малко системата, да не са толкова много прибавени. Playering the Box 4, защото не ми трябва толкова много. Сега ще видите защо заради настройките. Коренете съм си оставил 3, но мисля, че мога да се оставя 4 на фрики, което е на едно, защото няма никакъв проблем. Така, инструкциите, които отиваме. Дал се на Бумаянг и на Бениера еднакви да стоят централен свят напред. Не съм ги дал Getting Behind, защото когато използват опцията Longball, те го правят автоматично. Дембеле отново Stay Forward съм отдал единствено и да влиза в наказателното поле, когато има центрирания. По този начин той ще влиза и ще става на трима нападателя. Николас Пепе, много е важно тук, за да работи правилно, поне според мен, е Power Wings. В случая тази година това работи много добре. На баланс всичко останало, тук не го пипаме. Коклейн абсолютно също. По този начин те ще отидат напред и ще се връщат леко назад, но ще покриват и крилата. По този начин ще помагат на бековете. Тук е къп да пас лейн, тъй като много важи това тази година, защото заради трюбола и нали, острите пасове, които се дават по земя. И за тези пари, които е Сисоко върши перфектната работа, дал съм от случая, обаче в секунда Drop Between Defenders и ще ви обясня защо. Също как Cover Center, на тия приятели сме им дали и STBQ Attacking на всичките. Естествено, ако искате, мога ги оставите на миксът, за да атакувате, ако умеете да играете с по-малко хора отзад и да атакувате с бековете и да успявате да си ги върнат. Аз не мога, опитах, но не се получава. Защо слагаме Drop Between Defenders? Тази година хора, тази година по дяволите, имам много сериозно, просто самите бекове си отият леко напред, а централните защитници отиват да покрият и оставя една дупка средата. Много, това го забелязах още първите 10-15 мача, като играх. Изключително огромна дупка и по този начин аз мога да я компенсирам. Съответно може евентуално да дадете, да кажем, на Коклейн, ако изпитате някакъв затруднен да седи по-назад, но пак да си покрива крила и така нататък. Но това за мен е най-добрият вариант. Тук това са ролите, трябва да си ги оправя, не съм. И като цяло това е. Сега ще видите, че съм го... Ще съм се домъкнал до втора дивизия. Като ми се чува уверено крачка към първата. Надявам се скоро да влезна в първа, става почти 15 минути. Ето Division Rivals. Имаме точките, изиграли сме си дори мачовете.
играеш на 30 мача вече. Дивизия 2, рейтинг 1777. Трябва ми 123 рейтинг за Division 1. Това е, надявам се да ви е полезно. Инфото, което съм ви дал, тактиката си работи, да ви кажа. Без никакъв проблем. До нови срещи и като измисля още някакво друго видео, с което да ви досаждам, ще го направим. Бай-бай!